Ботев Пловдив продължава да бъде солиден, продължава да ни показва постоянство, а това съответно е в основата и на втората позиция в класирането. И естествено, разбира се, успеха срещу градския съперник, постигнат при това в дома на Локомотив София, допълнително ще подобри атмосферата и настроението в съблекалнята. И това трябва да бъде импулс, който има на Душан Киркес, категорично да се опита максимално да използва в оставащите двубои. Крумовград на свой ред продължава да демонстрира колебания, продължава да липсва в постоянството. Всичко това сякаш така намира и допълнително обяснение с генералната обстановка в клуба. И сега със сигурност пред Атанас Рибарски и неговите момчета няма да бъде никак лесно при гостуването на колежа. Повече за предстоящия двубой в рамките на следващия материал. И Матео Сенрике задълбочиха кризата при смърфовете. Някъде там започна и добрата серия на Крумовград, която изкара състава от неприятностите. От претендент за изпадане синьо-жълтите вече са пред 7 други отбора в подреждането. След тях освен Локо са още... Още веднъж всъщност използвам финалните думи, които чухме от изваденото интервю с Душан Киркес. Поздравления към него и изобщо работата, която той върши и всичко, което се случва в Ботев Пловдив. Ние се насочваме към новините от двата лагера. Първо към Ботев Пловдив, разбира се.
поглед, разбира се, към това, което чисто на ръководен, на ръководно ниво се случва в клуба. Потвърди се забраната за собственика на Ботев Пловдив Антон Зингаревич. Факт е, че в рамките на 10 години той няма право да влиза в нашата страна. Самия Зингаревич обаче се обърна към привържениците на Ботев Пловдив и каза: моето желание е да продължа да се грижа за отбора. Кристиан Лачуко е наказан, а се появиха спекулации за това, че Ботев Пловдив се интересува от бранител, който е от Камерун. Разбира се, навлизаме в такъв период от годината, в който спекулациите за входящи или изходящи трансфери са най-нормалното нещо на света. Поглед и към Крумовград. Там също имаме спекулации за трансфер. В случай обаче изходящ такъв. Един от най-постоянните футболисти, най-креативните и най-силно играещите състезатели в тима на Атанас Рибарски, Серкан Юсин, се твърди, че е много вероятно по време на зимната пауза да си намери нов отбор. Крумовград навлезе в серия от 3 поредни двубоя без загуба. Атанас Рибарски каза: надявам се проблемите извън терена да се изчистят. Тук също отново, за съжаление, си говорим за проблеми чисто от финансово естество. Патрик Лан отново остана в лазарета. По този начин приключваме и с тази среща, уважаеми зрители.